за поредна година смесения хор Касиана Доместика ще изнесе своя рождествен концерт в Шумен. С какво ще бъде по-различен той тази година и в кой храм ще се състои? Първо да започна къде ще се състои. Рождественския концерт тази година, както винаги за трети път, ще се състои в храм светитри Светители. Новото, което тази година сме включили като произведение, са свързани с две събития, които са наскоро бяха отчетени. По-точно едното, а другото е в проект. И това е 1100 години от успението на свети Климент Охридски, преди което сме включили предпразнични рождественски трепесници, първата песен от тези трепесници по оригинален старобългарски текст на свети Климент Охридски. Другото ново нещо е рождественска възхвала, пак по оригинален старобългарски текст, но на епископ Константин Преславски, вече е обществена тайна. Който пък църквата да направи постъпки, да, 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 го канонизира. Да, за му за светец. И по всяка вероятност след нова година това ще се случи. Та, новото и посвещенията в този концерт тази година са тези. Останалите песнопения, има и нови, има и такива, които сме пяли до сега, са конкретно свързани с празника Рождество Христово, специфични за празника и общи за литургийния цикъл. Така че да бъде и все пак и разнообразно. Имаме и солисти. Да, очакваме метосоправното Станислава Марчева и басът Борислав Донев. Кои да. са те? И познати Но... ли са за Шуменската публика? Не, напротив. Станислава Марчева е много позната на Шуменската публика. Те и двамата са наши студенти в Педагогическия факултет на Шуменския университет. И двамата са дългогодишни певци в колегиум за камерна музика арс музика Шумен. И след като завършиха университета намериха своето попреще и така реализация в операта. В момента Борислав Донев е в операта. Станислава също работи по договори и така нататък. А, другия солист, който в Шумен, за съжаление, няма да чуеме, но в София ще се включи в програмата. Това е Пролет Пенчева, която е също наш възпитаник тук и дългогодишен участник на колегиум за камерна музика и също пее в момента в Тързагорска опера. И като което е за, за концертът защото... в София, той ще бъде на 22-ри? Да, на 22-ри да, 22 в четвъртък в църквата Света София. Този концерт е със специалната благословие на негово светейшество Неофит Метрополит Софийски български патриарх. По този начин, понеже това е патриаршеската църква, ще бъдат открити рождественските празници в Метрополията, в Софийска Метрополия. Което е особена чест за всеки един хор. Разбира се преди секунди заговорихте за гордостта, когато тя се отнася до смъртните, обичайно сме свикнали да я тълкуваме като грях, но пък когато касае хора, които работят с хора и особено когато са и педагози, винаги тя съдържа и позитивен аспект. Разбира се. В този ред на мисли, кои са гордостите, свързани с хора Касияна Доместика от тази година. Гордостите са това, че намерихме повод с Касияна Доместика и бивши изпълнители в колегиум за камерна музика да отново да се съберем и да реализираме този концерт. За мен е са гордо, защото всички тези млади хора, с които съм работила, за да намерят своето място в професионалната си кариера, да, да посветят на операта, на музиката, на пеенето, за мен е гордо, защото значи съм успяла. Аз и заедно с тях. И хубавото е, че те не забравят тези неща и винаги с удоволствие се връщат тук при нас и съответно работим, продължаваме да работим заедно. Което е още една гаранция за това, че хоровото изкуство в Шума ще продължи да жене успехи, както и към момента. Дай Боже, дано, <laughs> надяваме се и работим по този въпрос. Нищо, нищо не става само с висше. Трябва човек да даде дължимото и да положи съответните усилия, за да има успехи. Друг вариант няма.